Стайте на 10 долара, ви изгледа да те ставим. Здравейте. Здравей. Ами, ти какво ще ни кажеш за тези картини, които се казват картини? Зорът се казва картини, но... Така се казва и гложбата. И какво да ви кажа? Деси в момента няма възможност да бъде тук. Аз се казвам Цветелина и съм от нейно име. Деси е завършила ландшафт архитектура и от тук да не идва идеята да почне да рисува къщи и дървета. Съответно. Това се случва преди 20 години. Тя описва своето творчество така. Картините са рисувани ръчно. Точно така. Върху материал, който се нарича канава. Точно така. Добре, нещо повече да ми кажеш за така... Всъщност, може да не казваш, да е? Те си говорят за себе си. Да, те сами си говорят, аз казвам, нали... Има нещо много детско в тях, което... Детското в последствие, дали 10 години по-късно. Вече когато има две дечица и оттам вече идва те идеи да започне да рисува такива детски картини. Така се е вдъхновила за детските. Но всичко е ръчно, Нали, има много малки такива дредички детайли, които изискват много време като цяло. Продават ли се? Да. Опа, супер. Ами добре, всъщност ще има и още изложби. Тук сред нас е Дени Михайлова, чиято изложба официално на картички официално се открива утре ли беше? Утре. Но тя е тук и ако някой иска да я пита нещо за нейните картички, тя разбира се ще отговори. Аз се оттеглям. Да, благодаря и ние, благодаря на Цвети. Така че това е и още една изложба, която няма да открие официално, не знае. Тук тя на Иван Димитров, поредната негова изложба, без рамка се казва. Интересно да наблюдаваме как еволюира тематично и стилово технически Иван. Всъщност едната негова картина с рамка, чак сега видях, че с рамка. Той ще се появи по-късно, но неговите картини са тук и говорят. Тук има и една фотографска изложба на Дени Стойчев, за която той предупреди, че ще се случи за този самолет, кацнал в центъра на Силистра и останал завинаги там. Това е така изложбата в галерийното пространство, изложбите. Нарочно винаги почваме с изложби, за да може малко първо да си говорим, да гледаме. И след това ще продължим с два концерта. Приятно забавление тази вечер и другите вечери. Музика, лъчи.